Навън полето пролетно зеленоцъфне и вред на всички ни ни предвещава успокоение, любов около връзна. Ти какво правиш тук? Пиша, мечтая, аз тук работя. Какво те вдъхновява? Същото каквото и теб. О, спомен, спомен, пак ли ме преследваш, есен? Лъчите стинат и под купола небесен лети самотен дрозд, а из леса понесен ветрецът листите отвява с жална песен. Ах, колко дъхави са първите цветя и колко трели, щом с усмивка боязлива за своето първо да отвори устни тя. Ти влюбен си, летиш, и тъй до август чак. Ти влюбен си, чете тя смешните сонети. Приятелите, не за тях си пръв глупак, но изведнъж и тя те пише. Как се сети? И тая вечер, сам на светлия площад, пак влизаш в кафене, бокали с лимонада. На 17 кой не е безумно млад, когато мамет вън лепите на прохлада. Що стана? Изтръгна камък планината. Кой се събуди? Аз и ти. Слово, слово, със звезда, друго земята. Победни, родни, отворени. Къде отиде? Отиде си, неотзванял. С камъка, с двама ни. Сърце с сърце, присъда. Тежък, бъди по-тежък, по-лег да си. Лятото разпалва и угася астрите. Ослепен от цветните листенца, повдигаш лицето си. Смееш се, плачеш и загиваш от себе си. Какво повече може да ти се случи? Обясни ми, любов. Любовта е по-плътна от забравата, по-ефемерна от припомнянето, по-рядко случваща се от мократа вълна, по-често случваща се от провала. Тя е най-много луда и лунна и най-малкото ще спре да бъде, отколкото цялото море, което единствено е по-дълбоко от морето. Любовта е по-малко завинаги от победата, по-малко никога, отколкото живота, по-малко голяма от най-малкото начало, по-малко незначителна от прошката. Тя е най-много разумна и слънчева
и повече не може да загине, отколкото цялото небе, което единствено е по-високо от небето.